След тежко боледуване на 72 години ни напусна актьорът Иван Иванов. Той стана любимец на поколения българи с ролите си във филмите «Комбина», «Всичко е любов», «Мярка за неотклонение» и «Лавина». Освен от киното, Иван Иванов е познат и с превъплъщенията си на театралната сцена, а гласът му може да бъде чут в много филми, които е озвучавал. Носител е на редица награди и отличия, сред които и почетен икар за чест и достоинство. Радо! Лошото момче на българското кино – Иван Иванов. Когато го избрали да изиграе 18-годишния Радо от «Всичко е любов», бил на 27 години. Сам казва, че поне малко прилича на него. Аз никога не съм бил злобен с нея. А тогава бях направо злобен. Защото знаех, че ще ме хванат. А нея никой не я гони. И някой път, като ми се прииска да съм свободен и никой да не ме гони, идвам и да крещя. Затвърждава образа си на бунтар с ролите на Асен в «Лавина», Вас в «Комбина», Траян в «Мярка за неотклонение». Човек трябва да направи един удар. Копчета ли ще прави? Космоса ли ще литне? Роман ли ще напише, но трябва да направи удар. Иначе няма смисъл. Иван Иванов има роли и на театралната сцена. Издава и няколко книги с разкази и стихове. През цялото време имам чувството, че никога не съм се разделил с теб. Какво да ти кажа? Самота. Носи някакъв стандарт. Поклон пред паметта на Иван Иванов. В памет на големия актьор от 21 часа тази вечер БНТ ще излъчи филма «Всичко е любов».